Мисля, че когато чуем думата зависимост, всички ние автоматично си представяме една и съща картина, нали? Абсолютно. Да, имаме тази смисъл почти филмова представа за това как изглежда дъното. Точно така. Очакваме разрухата да е видима, очакваме някакси да мирише на алкохол, да има следи от игли по хората, да виждаме едни хора, които са изгубили абсолютно всичко и буквално живеят на улицата. Да, и това е една много удобна представа. Удобна? Да, защото е лесна за разпознаване. Ние търсим онези крещящи физически доказателства, които обществото ни е свикнало да маркира като червен флаг. По някакъв странен начин е много по-утешително проблема да е явен. Можеш просто да го посочиш и да си кажеш, ето, това е опасно, просто стой далеч от него. Казало е изключително тревожно, защото тук влизаме в едни много мътни води. Според източниците ни днес най-опасните зависимости не просто не изглеждат така, те са напълно тихи. Невидими са. Точно. Те се случват в спалните ни, в офисите, докато пътуваме в градския транспорт. Те са скрито приети от обществото и, което е най-интересното за мен, са напълно нормализирани. Когато нещо се превърне в част от ежедневието на милиони хора, обществото просто спира да го разглежда като заплаха. Губи се всякаква способност за критична оценка. То става като фон. Нещо съвсем обичайно. И точно тук е фокуса на днешното ни изследване на материалите. Искам да разглобим един феномен, който много често се отхвърля просто като някакъв безобиден лош навик. Говорим за порнографията. Да. Но бележките и изследванията, с които разполагаме днес, не говорят изобщо за морал. Те разглеждат това явление точно като тиха зависимост, която според авторите бавно препрограмира мозъка, променя самата дефиниция за реалност и разяжда човешката личност отвътре. Абсолютно. И искам да разберем как точно се случва това, защото хората постоянно омаловажават ситуацията. Чуваме фрази като какво толкова, това е нещо нормално в днешно време, или пък всички гледат, нищо страшно няма. Да, точно тази липса на морализиране в текста прави данните толкова ценни според мен. Фокуса пада изцяло върху невробиологията и психологията. В смисъл, въпросът тук не е просто какво има на екрана. Въпросът е какво този екран реално причинява на физическата структура на мозъка. Как това постоянно излагане на дигитална свръхстимулация изкривява начина, по който мозъка възприема света, мотивацията и най-вече човешката интимност. Добре, нека тогава слезем директно в механиката на този процес. Защото, за да разберем как се стига до разрушаване на човешките връзки, първо трябва да видим какво се случва на едно чисто биологично ниво. Точно така. Материалите говорят за някакво изместване на съзнанието от реалността към изцяло изкуствен свят. Как работи тази свръхстимулация на практика? Виж сега, всичко се свежда до най-мощния инструмент, с който еволюцията ни е снабдила за оцеляване. Говорим за допаминовата система. Чакай малко обаче. Нали допамина е просто, как беше, хормона на щастието? Поне така го описват навсякъде в популярната култура. Търсим неща, които ни правят щастливи, тялото отделя допамин и се чувстваме добре. Как това изведнъж се превръща в лошия герой тук? Това е, може би, най-голямото и най-опасното неразбиране за допамина въобще. Той изобщо не е химикала на удоволствието или щастието. Сериозно? Да. Той е химикалът на очакването, на търсенето, на мотивацията. В една естествена еволюционна среда мозъкът ти отделя допамин, за да те мотивира. Да станеш, да преминеш през някакви трудности, да намериш храна, да създадеш социални връзки, да се възпроизвеждаш. Т.е. той те бута да действаш. Точно така. Допаминът е двигателят, който ти казва, хей, там има нещо важно за оцеляването ти, стани и иди да го вземеш. Но това изисква усилие. И тук идва проблема. Интернет средата напълно хаква тази система. Защото ти дава наградата без абсолютно никакво усилие. Дава я без усилие и я дава в необразими количества. Представи си естествения свят, намирането на партньор изисква време, енергия, изисква социални умения, преодоляване на страх от отхвърляне. Но когато добавим този неограничен достъп до дигитални стимули, човекът получава, цитирам текста, ново тяло, нова сцена, нов фетиш. И това за части от секундата, само с един клик. Мозъкът е буквално залят от неестествено високи нива на допамин, каквито природата никога, ама никога не е предвиждала. Знаеш ли, това страшно много ми напомня на индустрията за бързо хранене. В смисъл като аналогия. Да,
Как така? Ами представи си, че ако човек всеки божи ден консумира някаква екстремно подсладена, нездравословна храна, неща, които са създадени в лаборатория, специално за да взриват вкусовите ти рецептори с изкуствени аромати и захари. Ако след един месец на такъв режим му предложиш на този човек една съвсем обикновена, прясна, откъсната от дървото ябълка, ами логично е тя да има вкус на картон за него. Абсолютно. В смисъл, рецепторите му са толкова претоварени, че естествената сладост на природата вече изобщо не се регистрира. Тази аналогия е брилянтна, защото тя описва буквално това, което се случва в невроните ни. И тук стигаме до един ключов биологичен процес, който в текста се нарича даунрегулация. Даунрегулация. Да. Когато мозъкът е постоянно заливан от тези огромни изкуствени вълни на допамин, той възприема това състояние като токсично. И за да се предпази от прегряване, мозъкът чисто физически намалява броя на допаминовите си рецептори. Започва да притъпява собствената си чувствителност. Чакай. Значи не става въпрос просто за изграждане на някакъв лош навик? Ние тук говорим за структурна промяна на мозъка. Точно така. Мозъкът буквално ампутира собствените си сензори за удоволствие и мотивация, само и само за да оцелее в тази буря от стимули. Абсолютно. Това е физиологично препрограмиране. И какво се случва? Базовата линия на това какво ти е необходимо, за да изпиташ радост или дори просто интерес към нещо, се измества толкова високо, че реалният живот изведнъж става непоносимо бавен. Скучен? Скучен, да. Недостатъчен. Способността на човека за търпение, за задържане на вниманието, за дълбока концентрация, ами тя просто атрофира. Човекът престава да бъде активен участник в собствения си живот и се превръща единствено в консуматор на стимули. Добре, това е плашещо. Хакнали сме системата, рецепторите са намалени, ябълката има вкус на картон. Но в крайна сметка този човек не живее в балон. Рано или късно той трябва да затвори лаптопа, да прибере телефона в джоба си и реално да функционира в света. Какво се случва, когато този същия човек се опита да изгради или поддържа връзка с истинско човешко същество? И тук се сблъскваме с огромния контраст между виртуалната фантазия и реалността. Защото истинският човек диша. Да. Истинският човек има емоции, изпитва умора, има свои нужди, характер, болка, несигурности. Има моменти на тишина, има несъвършенства. Една реална връзка винаги изисква време, емоционално присъствие, компромиси и реален диалог. А виртуалните образи са просто продукт за мигновена консумация. Те не изискват абсолютно нищо. Нямат нужди, не се уморяват, не ти отказват, не изискват емоционална инвестиция от твоя страна. Точно така. Обаче тук искам да спра и да направя едно предизвикателство към логиката до тук. Защото има нещо, което не ми се връзва. Слушам те. Нали цялата цел на еволюцията, целият този биологичен механизъм, е създаден с цел да търсим размножаване и продължаване на вида. Ако мозъкът е толкова обсебнен от сексуални стимули от порнографията, не би ли трябвало желанието към реален партньор да е просто в небесата? Къде точно се чупи еволюционната логика, за да се стигне до там, че реалният интимен живот на този човек всъщност се разпада? Това е изключително важен въпрос. И той ни води право към онова, което в изследванията се нарича свръхстимул или суперстимул. Виж, еволюцията наистина ни програмира да търсим партньор. Да. Но тя ни е програмирала да реагираме на естествени стимули. Човешко лице, човешки глас, допир. Когато обаче ти подадеш на мозъка един изцяло изкуствено създаден, перфектен, безкрайно разнообразен и хиперболизиран образ, той напълно измества естествения. Аха. Мозъкът си казва, чакай малко, защо да хабя енергия за тази сложна, бавна и несъвършена реална интеракция, когато аз имам достъп до безкрайен източник на перфектен стимул, без да полагам никакво усилие? Тоест инстинктът е буквално похитен, рецепторите са настроени на една честота, която един нормален човек просто не може да излъчи, колкото и да се старае? Да, нервната система е обучена да реагира не на човешка близост, а на пиксели на екран. Нереалното постепенно е станало истинско за този мозък. И резултатът е една много тежка деградация. В смисъл? Говорим за загуба на естествено сексуално желание, невъзможност за възбуда в реална интимност и едно много дълбоко емоционално изтощение. Физически тялото ти е на дивана в хола, но умът ти е на 1000 километри, скролквайки през следващият таб в браузъра.
Живот в пълно раздвоение. Абсолютно. И това всъщност ни води към една тема, която според мен е неизбежна в този анализ. Този човек може да си мисли, че това си е негов личен навик, нещо, което прави в свободното си време, никой не го знае. Но когато способността ти да се свързваш е компрометирана на такова базово ниво, тази разруха няма как да остане изолирана, нали? Няма как да. Какъв е ефекта на доминото върху хората наоколо? Ефектът е, бих казал, системен срив. Партньора отсреща усеща тази промяна изключително болезнено. И много често без дори изобщо да подозира каква е реалната причина. Данните в материала описват много точно какво изпитват тези партньори. Какво споделят те? Усещане за отсъствие. Една такава необяснима студенина. Постоянно раздразнени от страна на зависимия. И има една много специфична промяна, която се споменава – усещането за пълна липса на живот в погледа. Една празнота. Липса на живот в погледа, това всъщност обяснява страшно много. Защото допаминът, както ти уточни в началото, не е свързан само с интимността. Той е горивото за всякаква жизненост. Точно. Ако допаминовата ти система е срината, ти просто няма да имаш мотивация за нищо. Кръвният капацитет да бъде присъстващ за тяхната бавна ежедневна реалност. Да, те изискват много търпение. Страда доверието в семейството. Работоспособността и кариерата също започват да буксуват, защото фокусът и мотивацията за дългосрочни цели са напълно унищожени. Самоуважението се срива. Тази тиха зависимост не е свързана просто с сексуалността. Тя буквално изяжда душевността и капацитета на човека да функционира като пълноценно същество. Той става нервен, постоянно разсеян, празен. Знаеш ли, докато слушам как се разгръща целият този процес, в съзнанието ми изниква една много ярка картина. Слушам те. Цялата тази ситуация страшно много ми прилича на къща, която е нападната от термити. Представи си една прекрасна къща. Минаваш покрай нея по улицата и всичко изглежда абсолютно перфектно. Фасадата е свежо боядисана, градината е поддържана, има красива ограда. В контекста на нашия анализ този човек има добра работа, прибира се на време, има семейство, децата ходят на училище. Перфектната картинка отвън. Точно. И съседите си казват: леле, какво чудесно семейство. Отвън няма нито един видим проблем. Нищо не мирише на алкохол. Няма скандали на улицата. Нали? Но термитите не ядат фасадата. Те работят в тъмното, дълбоко вътре в стените. И бавно, тихо и изключително методично изяждат самите носещи греди на къщата. Да. Се обляга малко по-силно на стената и цялата къща рухва за секунди. И всички са в пълен шок, защото не са виждали термитите. А всъщност отвътре дървото отдавна е било напълно кохо. Знаеш ли, тази метафора с термитите, според мен, перфектно улавя същността на проблема. Защото тя подчертава именно невидимостта на процеса. Деградацията, за която говорят данните в текста, тя никога не започва с гръм и трясък. Тя винаги започва тихо. Започва като едно напълно невинно бягство от стреса на деня, просто някакъв начин за разпускане пред екрана вечер. И лека по лека, ден след ден, този навик изяжда носещите гради на човешката психика. Оставя зад себе си човек, който е само една нервна, изпразнена от съдържание сянка на самия себе си. Да. А когато основната градивна единица, личността, а след това и семейството започне да се разпада по този начин, това неминуемо се отразява на цялото ни общество в крайна сметка. Да, така е. Нека сега се опитаме да съберем всички тези нишки. Мисля, че днес проследихме нещо наистина дълбоко. Видяхме как едно действие, което съвременното ни общество приема с огромна лекота и много често отхвърля като безвредно развлечение, всъщност представлява масивен удар върху човешката биология. Абсолютно. Не става дума за морални присъди тук. Говорим за чиста невробиология. За това как неограниченият достъп до свръхстимули буквално пренастройва допаминовата ни система, кара мозъка да се защитава чрез тази даунрегулация, която обсъдихме, и в крайна сметка ни отнема способността да намираме радост в реалния свят. Това е ключовия извод за мен от тези материали. Разбрахме, че когато мозъкът се научи да разчита на лесната, бърза и изкуствена стимулация, той просто губи адаптивността си към истинския живот. Ние отвикваме да бъдем присъстващи. Отвикваме да полагаме усилия за сложната, често доста трудна, но единствено истинска човешка реалност.
Ние избираме перфектната илюзия пред несъвършената истина. И това повдига един много, много голям въпрос. Едно логично надграждане над всичко, което разгледахме днес. Ако човешкият мозък е толкова податлив на препрограмиране, в смисъл, ако той толкова лесно може да бъде обучен да предпочита едни изкуствени, високодопаминови пиксели пред истинската човешка топлина, човек няма как да не се замисли за цялостния ни начин на живот. Да, къде друга да се случва това? Точно така. Кои други наши, на пръв поглед, невинни бягства пред безбройните екрани около нас, в момента тихо като термити прерязват връзката ни с реалността? Дали това безкрайно скролване в социалните мрежи, търсенето на бърза валидация чрез лайкове, тази постоянна нужда от дигитален шум, дали те не правят сънната артерия на реалния живот все по-тънка? Това е страхотен въпрос за размисъл. И точно с този въпрос ще оставим слушателите днес. Една покана към всеки от вас да обърне внимание на собствените си навици, да забележим кога търсим онзи бърз, евтин допамин и кога всъщност избягваме усилието на реалния живот. Може би е време да започнем съзнателно да избираме и най-вече да оценяваме истинската, неподправена човешка близост, с всичките й прекрасни, уморителни и напълно реални несъвършенства. Това беше нашият анализ за днес.